Мисля, че не можахме да наложим нашия стил с висока преса. Бяхме, според мен, доста припряни в действията си. И така, когато второто по време излезахме малко по-високо, нещо се случи и допуснахме втори гол. Грешката на Пламен Андреев ли бе преумния момент? Пламен Андреев, според мен, не е виновен за головете. Абсолютно целият отбор. Не мога да ни вкарват гол от тъч. Постройката на целият отбор в фаза защита не беше на ниво. Пламен Андреев е юноша на Левски, наше момче. И мене са мучили, когато някой е паднал на земята, да му подаваме ръка. Така че това са абсолютни некомпетентни мнения, че Пламен Андреев е виновен за головете. Ще каза ли му нещо след гол? Петър ли се да го успокоиш? Той е на 18 години. Пред него има още да е жив и здрав поне 20 години в футбол на високо ниво. Горе главата и продължава напред. Различен начин в баража за евротурнирите срещу Арда. Аз лично се надявам да изглеждаме доста по-различно, защото за мен е четвърто място, но Левски не му приляга. Ще направим всичко възможно да спечелиме баража, за да се класираме за Европа и да влезат свежи средства в касата на клуба. Искам специално за днес да поздравя нашите фенове, които милеят за клуба, вижда се, дават мило и драго и ние трябва да им се отблагодарим. Ти си човек, преживял много в футбола, и хубаво, и лошо. Наистина има ли рецепта как Пламен да се дигне след тази ситуация? Аз мисля, че днес, може би по коментарните студия, ще има някакви коментари. Тези хора, които са по студията, да вникнат по-дълбоко, а не да ходят там само и да коментират кой е сбъркал или тук в България сме малко, който вкара гол, го дигаме до небесата. А не се гледа като цяло играта на даден човек и не забравяйте, той игра 30 мача. 30 мача. Как се случи така, че Левски направи много хубав мач разград, въпреки че паднахте и днес нищо не се получи? Съгласен съм с тебе, наистина нищо не се получи. За мен, пак ви казвам, преломния момент, второто според мен е така, почнахме малко по-спокойно да контролираме топката, но след това нещо се прочапи, нямам обяснение на този въпрос. Ще да коментираш това, което направи вашето ръководство, декларацията за факта, че баража беше преместен в друг ден? Реално погледното не се прави по този начин. Отборът на Арда да казва, че футболистите ми стичат договори, това трябва да се знае предварително. Ти трябва да имаш цели и да оповестиш футболния съюз и органите, за да реално да се знае. Сега да се спести половин заплата или една заплата, им правят до 10 юни договори. Не е наша вината. Сега всеки се надява на нещо, всеки се бори. Един се бори за шампион, друг за бараж, трети за изпадане. Но ти трябва да си направиш планът в началото на сезона. Да не казвам голяма дума, че по чужбина се правят планове за 2-3 години напред. Това говори доста за професионализма в кавички в българския футбол. Има ли надежда нещо да се промени, защото наистина тук за да се спести половин заплата се случва 3 дни се говори за баража днеска, утре, други ден, определено ще го върнат пак. Почнат наистина по-компетентни хора се занимават с тези неща. По-компетентни хора се занимават с тези неща, ще се получат нещата. Аз винаги мога да дам съвет. Бил съм в 6 отбора в чужбина, в отбори с бюджети от 120 милиона евро. По 60, от 80 и съм видял на всеки един отбор, мога да ви кажа стратегията. В по-малки отбор с 60 милиона евро бюджета, каква е била структурата на клубът и как се е изхранвал този клуб. Но тук е малко по-различен начин.